чакай, някой се показва. Я да видим. Я. Тук ли живее едно момиченце, Зара, бе? Тук ли? Да. Ти ли си Зара? Искаш коко? Кажи, ела. Я го посрещна, бабо. Кажи му да влезе дядо Коледа. Ела, дядо Коледа. Ела. Кажи му да дойде, мамо. Някой ти смени за ръчичката. Хвани го за ръчичката. И му кажи да Хвани дойде. го за ръчичката. Ела да видим какво ще донесе този дядо Коледа. Тук. Да седне ли, бабо? Да седне ли дядо Коледа? Да го видим ти момиченце. Дядо Коледа да седне тука. Дядо Коледа лесно ли ни намери? Ти как се казваш? Давам колко. Ама послушна ли беше? Ама чакай да видя колко. Слушаш ли много? Кого слушаш? Мама? Ама мама как се казва? Тити. А тати? Гого. Ами баба? Мими. О, значи има колко. А ти как се казваш? Как се? Зара. А беби имаш ли, бабо? Има ли И беби? беби имаш. А как се казва бебито? Кажи на дядо Коледа как се казва бебито. Как се казва, бабо? Как се казва? Кала се казва. Вяра се казва. Значи ще има колко. Чакай да видим И какво сега ще взел сега търсим, дядо ще Коледа. търсим, Чакай сега да сега да видим видим какво. какво има тук дядо Ще Коледа. има ли Какво? колко? Той какво е? Той за момиченцето? Или за мама ли е той? И за кого Той е? за мама ли? Салфетки, А, хубави той за мама. салфетки. О, Да благодаря, бърже. дядо Коледа. Благодаря. Я да видим ти какво е, баба. Конички Кой са знае за шоколад. кого е ти? За Конички. кого е ти, бе? Бе, къде отидоха те? За мама. За мама, бе, те за мама. Тук Да, други бе, кои са конички. тия само? Чакай сега първо. Чакай. Ето едно коко. Едно коко. Той за Зара ли? За Зара. Зари, кажи как благодаря на дядо Мраз, мамо. Кажи. Чакай да видим, чакай да видим, още има и друго нещо, да видим какво има там. Чакай, после я виж какво има тук. Ама той пак за Зара. Много слушат и Как се момиче. казва той бебенци? Не го фърлиш по балкона пак, не няма да го фърлиш. Нали? Няма да го фърлиш. Той пак за Зара ли, бе? Бе, ти много